Васко посочи на жената по кой Елен да стреля и тя внимателно следеше движението му. Васко, че тази жена може да я настреля. Да, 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 може. Скоро проехтя изстрел и Елена в средата на групата подскочи и побягна. След време проехтя и втори изстрел, който прекрати мъките на животните. Нещо да би, чтобы не мучи. Честито, браво! Спасибо. Он одиночка ходит? Честито. Спасибо. Добър трофей. Хорошо. Хорошо. Ово беше най-големият в групата, а има и други. Тие дойдат, значи. Група е. Ова група беше най-добър. А има и друга група, има и други, значи.